Здравейте по единствената здравна телевизия български ефир, Код Хелт ТВ. Всяка сутрин ви срещаме с хората, на които имате доверие. Точно това ще направим и днес. Наш гост е доктор Иван Мартинов, началник на отделение по инвазивна кардиология към Пирогов. Какво представлява и как работи инвазивната кардиология в момента? Какви са достиженията в областта на кардиологията и връзката с COVID? Здравейте, доктор Мартинов. Здравейте. Здравейте, добре дошли в студиото ни. Благодаря. Как сте? Добре. Като в единствения канал здравен, се радвам, че съм гост. И за нас е удоволствие да сте тук. Да започнем с малко лични въпроси. В доста интервюта казвате, че превръщате професията си в живот. Това детска мечта ли беше да станете лекар и кардиолог? Честно казано, минах през различни етапи от мечтите си за развитие. Първоначално исках да стана музикант. Но под влияние на моите родители, които са солидни хора с солидни професии, майка ми е лекар, баща ми е инженер и всъщност странното е, че ме подтикна баща ми към тази професия, защото той има така като стратегическо виждане за хората и за развитието, така че не е било първоначалната ми детска мечта, но общото постепенно с времето ми стана живот. Освен това сте деветият Иван Мартинов в рода си. Голяма отговорност ли е да носите това име? Ами, с връзка с професията, интересно, че постепенно това име отстъпи място на фамилията ми. Доктор Мартинов се чува доста по-често, отколкото Иван или Иване като обращение, но за мен е чест, тъй като моя дядо, на който съм кръстен, е втория в тази поредица от имена, така че общо взето е чест за мен и мисля, че не го разочаровам моя дядо, където и да е вече. Така че продължаваме нататък, както по отношение на израз. Това, че споменахте, че с музика сте искал да се занимавате, да. Остава ли и как го комбинирате с кардиологията? Практически вече постепенно затихна тази моя страст и сега съм консуматор само. Преди исках да пея на Уембли, но няма да стане. Това ли ви беше голямата мечта? Имах високи цели тогава, но колкото може един тинейджер да витая в облаците. Споменахте вашия баща, но всъщност кой ви поведе по пътя на лекарската професия? Кои бяха вашите учители? Можете ли да посочите конкретни имена? Ами те са много, въпреки че основоположника на моето сегашно занимание, тъй като споменахте в началото инвазивна кардиология, това е човека, на който дължа началото и основите, доктор Александър Доганов, който дължа много, Бог да го прости. Той даде на много от нас в нашата гилдия в момента пътя напред и посоката, и той, тъй като беше космополитна личност и в световни контакти. И всъщност до голяма степен на него и на неговите последователи се дължи високото ниво, което има според мен българската инвазивна кардиология. За него след малко. Но още един личен въпрос ще си позволим. И вашата съпруга е лекар. Как успявате двама лекари вкъщи? По колко часа на ден работите? Ами за щастие тя пое в пътя на индустрията. Всъщност аз всъщност стрелях първи и се хвърлих в по-тежката медицина и всъщност тя пое отговорността по отглеждането на децата, нашите деца. Сега за професията да поговорим. Да. Промени ли се отношението на пациентите към лекарите в този период на пандемия? Ние живеем в странни времена. Всъщност тази пандемия, както всички си даваме сметка, обърка доста съдби и то почти на всички професии, включително и на нашата. И съответно ролята на медицинските кадри, има предвид лекари, сестри, санитари и всички останали, започва да се оценява повече, отколкото преди. Въпреки че
днешно време и в това е световна тенденция недооценяването на това, което се извършва от лекарите. Някакси през дори малко назад, като погледнем във времето, през 30-те години лекарите са били малко и изключително уважавани, а всъщност не са имали голяма възможност да помагат, както ние. Тоест всеки един лекар в момента много повече помага на пациентите заради сериозното развитие на медицината до момента, а всъщност оценката е малка. Парадоксално, парадокс на времето. Не нарасна ли положителното отношение? Все пак вие сте героите в момента, всички са зависими от медиците и от лекарите. Да, разбира се, усеща се това, но ние, нашето впечатление, че това трябваше да бъде, мисля, по принцип трябва да бъде, да бъдем оценявани, а не само в критични ситуации. Факт е, че в момента се извършва героизъм почти в всяка болница, на всяко място, всяко медицинско заведение. Младите показаха и дадоха изключителен принос в този героизъм. Така че мисля, че оценката на растващото одобрение е адекватно на ситуацията. Всъщност, вие често срещали ли сте неуважение или неразбиране на работата си в годините, в които практикувате? Аз лично не. Мисля, че това зависи до някъде от отношението към пациентите. Все още има хора, които за да обучение в ежедневната си работа не обръщат достатъчно внимание на човешката страна на заболяванията и болния човек. Тоест, споменавано и от други колеги, не ни научиха още по време на следването в отношение към пациентите, което всъщност според мен е основният проблем. Ясно е, че помагаме на хората, но би трябвало те да го разберат по-добре. И като говорим за разбирането, за доверието между лекари и пациенти, как пък пациентите да се ориентират, защото много често двама или повече специалисти имат различни мнения, дават разнопосочни съвети по един и същи проблем? Да, това е актуалният проблем сега в пандемията, тъй като тази област, аз съм в съвсем различна област, но мога като лекар и като човек да оценя това. Аз считам, че нашата гилдия е длъжник и изобщо структурите, включително и на ниво Здравно министерство, не можахме достатъчно така еднопосочно и кохерентно да се погледне проблема. Факт е, че има доста аспекти, но някои от нещата са ясни. Тоест за мерките, за както е сега, за вакцинациите. Има разнопосочни мнения, които наистина объркват доста хора. Така че считам, че сме длъжници и няма как пациентите сами да се ориентират. Ако ги оставим, професията загубва своята стойност, ако оставяме хората да решават сами. Трябва да им помогнем, разбира се, и да насочим. И тъй като съвременната медицина е базирана, това е един шаблон, но не така звучи като шаблон, но е базирана на доказателства. Също еднопосочността в посланията и в действията ни се ръководи от научните факти. Не от мнения. Тоест в нашата, например, давам пример кардиологата за по-лесно, на мен ми е по-лесно да дам пример. При лечението на миокардни инфаркти има строги правила, изработени от организациите европейската и американската, които ние следваме с вариациите според индивидуалния подход към пациента, но все пак имаме граници, в които на решенията, които могат да се вземат или диагнозите, които се поставят. И в тези ръководства, за всяко едно от тях започва с това, че знанието се степенува от мнението на експерта на най-ниско ниво. Т.е. утвърдени експерти говорим. А пък най-високото, те са Б и А, също най-високото е базирано на данни от няколко големи проучвания. Така че мнението на експерта окей, но
Всъщност, научният подход е заложен, както казах, в основата на нашите решения и послания съответно. Доктор Мартинов, да поговорим сега за сърдечно-съдовите заболявания. Преди всичко, бихте ли обяснили на така по-прост език какво представлява вашата инвазивна кардиология? Това е част от общата кардиология и то е неделима част, тъй като пътя на пациентите, които достигат до нас, трябва задължително да мине през кардиологична оценка, общата кардиологична оценка. Нашата непосредствена дейност е с инвазивни методи да изясним някои от болестите, основно исхемичната болест на сърцето, някои клапни болести и така нататък. Въпреки че в тази диагностичната част сърдечната ехография е достатъчно се разви във времето и измести доста от инвазивните методи, така че това е щадящо пациентите и може ехографски, без да се навлиза в съдовете на хората и да се измерват налягания и така нататък, да се установи ето, например, клапните пороци, почти изцяло се оценката ехографска. Така че нашата област, непосредствената, е оценката на коронарните артерии, които кръвоснабдяват сърцето, дали има стеснения, дали има запушвания. Съответно, зависи и това дали е в условия на планова оценка или по време на спешност. Всъщност, пак казвам, постепенно се изместваме в спешността и в отделна област само. Оценката непосредствено по време на миокарден инфаркт и последващата терапия. В смисъл, извършваме интервенция, обикновено едномоментно. Не се прави първо диагностика, после след време да се прави интервенция. Това става в един етап. Така че това е основната ни дейност, особено в центровете за остър миокарден инфаркт. Основно това са пациенти с остри коронарни синдроми, това е на общо понятие, и миокардния инфаркт, който е най-спешен с СТ елевация, се извършват большинството от процедурите са в тази насока при нас. Инвазивната кардиология е на високо ниво, доколкото знам, в България. Да. Има иновативни методи. Можете ли да ни разкажете малко повече за тях, тези с които работите в момента? Мога да кажа, че не само в София, в цялата страна има мрежа от центрове и общо взето нивото, моето впечатление за цялата страна е неразличимо от европейското ниво. Иновативните методи, които се използват, са също разпространени вече навсякъде, така че не е само един център или два, както беше на времето, когато започвах, бяха няколко центъра само. В момента в повечето центрове е възможно, освен с контрастно изследване на съдовете, може да се направи вътресъдов ултразвук, което допълнително дава оценка и представа за атеросклерозата и за плаките в съдовете и така нататък, може да се наблюдават директно. Съответно, с тази методика дава възможност за оптимизиране на интервенцията, основно на как са поставени стентовете, се оцени крайния резултат, което дава, доказано, че дава по-добре далечни перспективата се подобрява на този пациент и резултата се задържа много във времето. Друго, което може да се оцени е, тъй като на времето само на око са се оценявали стесненията на съдовете, в днешно време, и то сравнително отдавна, тази методика вече рутинна и достатъчно доказана, би могло да се изчисли това стеснение дали достатъчно голямо, независимо, че на око изглежда голямо, може да се окаже, че не ограничава кръвотока в съда, т.е. може да се избегне излишно поставяне на стент, например. Това се прави в повечето центрове и го правим и при нас. И доказано, че това също е в интерес на пациентите и в интерес на тяхната прогноза. Има различни други методи, но те са прекалено специализирани, но
В момента, например, се разработват и ние в почти всички катализационни лаборатории в страната имаме последните генерации стентове. Така че това също, тъй като стана проблем преди известно време, излишно стентиране и така нататък, всички тези неща са единични, според мен са единични случаи и отклонение от правилата, а не толкова правило за практически за всички центрове. Имаме последни генерации стентове с максимално добри далечни резултати. Така че на този етап инвазивната кардиология, както пак споменаваме, на едно изключително високо ниво. И като казвате, не само в София, а и в другите градове има такава апаратура и такива процедури. Вие работите дълго време в болницата във Враца, нали така? Практически две години някъде. Достатъчно работих. За да разберете какво е нивото на общинските болници. Има ли достатъчно места за хората, където да се преглеждат, да им бъдат поставени точни диагнози и да бъдат лекувани? И специално за Враца са било преди това. Така се получи, като еволюционно се получи, че в един момент преди 10 години кадри от центровете в София, от Пловдив, Варна, започнаха да се изграждат структури в цялата страна. Така че всички окръжни и областни градове бяха обхванати от тези центрове, като това е изключително важно, специално при миокардния инфаркт, както за когото споменах, тъй като там лечението трябва да е максимално бързо пациента да попадне в такъв център. И на времето, когато бяха в няколко града само, пътя беше много дълъг. Сега кадрите са подготвени много добре. И като методична помощ се получи така, че се изградиха тези центрове и обучиха се кадри от тези градове. И мисля, че сега доста от центровете работят със собствени кадри от съответния град, които са на достатъчно високо ниво, добре са оборудвани. В повечето от тях има описаните от мене допълнителна апаратура за оценка на коронарните артерии. Така че, мисля, че сега имаме ситуация, в която в момента има над 50 центъра в страната. Някои твърдят, че са прекалено много, но пак в интерес на пациентите, според мен, това е по-скоро добре, отколкото да се търси някакъв проблем. Кога и защо се върнахте в София като началник на отделението по инвазивна кардиология? Ами, пак по същата причина, че се получи едно преструктуриране на болницата в София и се получи една празнина в Пирогов. А защо Пирогов? Защото всъщност аз съм работил най-много там. Като санитар съм работил, после като ординатор, като лекар във вътрешната клиника и постепенно едно почти случайно стечение на обстоятелствата тръгнах по пътя на инвазивната кардиология и закономерно по някакъв начин ме поканиха да оглавя инвазивната кардиология в Пирогов вече над 7 години, близо 8 години. Малко продължаваме с вас след кратко прекъсване, за да ни кажете дали наистина българите имат толкова болно сърце, колкото всички си мислим. Така че останете с Healthy Morning. Healthy Morning продължава. Наш гост е доктор Иван Мартинов, началник на отделение по инвазивна кардиология към Пирогов. Доктор Мартинов, все още ли сме в челните места по сърдечно-съдови заболявания като страна? Да, за съжаление, въпреки споменатия прогрес в лечението на сърдечно-съдовите заболявания, има предвид не само интервенционалното или в нашите среди, но и общо в медикаментозното излязоха доста медикаменти, доста утвърдени терапии. Въпреки всичко, продължаваме да сме начело на заболеваността в Европа специално, тъй като се сравняваме с европейските страни, там заедно с някои от прибалтийските републики, преди сменяха местата, сега в момента така категорично отиваме начало и по смъртност.
На какво давате? При Балтийските републики се предполага, че като скандинавските имат по-спокоен начин на живот и те са в челните места. Те бяха по-скоро, отдалечавайки се от тяхната връзка с Съветския съюз, те тръгнаха по един път, който имаме доста да догонваме в много отношения, включително и в медицинско отношение, вероятно. Ние сме различни и като генетика, вероятно част от причините са генетични в нашата популация, въпреки че има една карта на Европа по рискови популации. Ние сме съседи на Гърция, които са в ниско рисковата група. Ние сме високо рискова група. Изобщо южните страни, като Гърция, Италия, Испания, са в ниско рисковата група, основно заради така наречената средиземноморска диета. Там се направиха големи усилия за намаляване на тютюнопушенето. Ние ги превъзхождаме като процент в това отношение. Най-вероятно е свързано и с начина на хранене, което е далеч от средиземноморския тип диета. Така че тези фактори извън генетичните, както и необхващането на цялото население от профилактика и лечение на хипертония, на високите нива на холестерол в кръвта и така нататък, няма профилактична програма утвърдена. Извършва се лечение на доста от пациентите, но предполагам, че обхващането е малко и затова резултата не закъснява, така като гледам. Има известно застаряване на нацията, има доста емиграция. Тези неща трудно могат да се анализират в цялост, според мене, особено при липса на адекватна статистика също така. Социално значимо заболяване е разпространено в много държави, за съжаление, сред много хора. И обиец номер едно в доста страни, атеросклерозата. Можете ли да ни кажете нещо повече за нея? И българите също ли страдаме в голяма степен от това заболяване? Това е всъщност атеросклерозата, е основното заболяване, от което започват всички описани до момента сърдечно-съдови заболявания. Тоест това е засягане на различни съдови области, най-често сърце, сърдечните съдове, също така често мозъчните съдове и различни периферни съдове. Под периферни се разбира съдовете на долни крайници, аорта и органите на коремната кухина, бъбречните артерии и така нататък. Така че това е един генерализиран процес, който нараства, мисля, вероятността да се появи, нараства с времето и с годините. И пак е свързан с тези рискови фактори, за които споменах. Високо кръвно, висок холестерол, захарен диабет, тютюнопушене и така нататък. Доста фактори допринасят за, освен генетичните, допринасят за разпространението на този процес, като за различни области, различни рискови фактори имат по-голяма тежест. Например, за мозъчно съдовата болест, по-голяма тежест има високото артериално налягане или хипертонията, докато основен фактор за развитие на атеросклероза и проблеми с долните крайници е тютюнопушенето и диабет. Те са с много по-голяма тежест, но в съчетание, колкото повече рискови фактори се натрупват и не се контролират, толкова по-напреднал е процесът, така че тъй като атеросклероза е по-общото понятие, ние сме първенци в това основно в тази болест и нейните подразделения, които споменах. Стресът, неправилното хранене, тютюнопушенето, това ли са основните причините ли на сърдечно-съдови заболявания? Да, аз изброих някои от тях, тъй като стресът е трудно, може да се определи количествено и е много индивидуален. Той присъства като рисков фактор. Например, при професиите с посменна работа има проучвания, които показват, че риска от това, че дневни и нощни дежурства, това е пред объркването на нормалния биологичен ритъм, води до риск подобен на риска от тютюнопушене, например.
така че доста сериозно. Това като вид стрес и объркване на нормалния начин на живот, това е доказано, но всички останали са известни на всички, но малко хора са склонни да се разделят с някои от вредните си навици и да променят диетата и така нататък. Дори в името на здравето си. И това може би е един от основните проблеми на нашата нация, тъй като моето обяснение е, че наистина нашия живот е доста стресиращ и това са своеобразни отдушници на трупания стрес. Говорихме за атеросклерозата. Да продължим. Лекува ли се тя, ако се хване достатъчно рано? За съжаление, тя може само да се ограничи. Нейното развитие. Става въпрос и нейните и последиците от нея. За съжаление, живота настъпва старение с напредване на възрастта, остаряване и физическо, и на повечето органи и системи, и атеросклерозата като част от процеса на стареене, така че тя може само да се забави и да се намалят рисковете от сериозно засягане на артерите на мозъка, сърцето, бъбреците, крайниците и така нататък. Само ограничаване, но има сериозни постижения, т.е. например, само намаляването на холестерол, LDL холестерол, който така наречения лош холестерол, само на неговото намаляване, установени са под какви стойности, е категорично доказано, че се намаляват нежеланите събития, има се предвид инсулт, инфаркт, сърдечна смърт и така нататък. Сърдечна недостатъчност се намаляват драматично, т.е. може да се отложи във времето на прогресията на това състояние и заболяване. Колко рано бихте могли да предвидите и да диагностицирате сърдечно-съдовите заболявания и в тази връзка профилактичните прегледи, доколко са ефективни и ефикасни? Всъщност, самата атеросклероза започва в тинейджерска възраст, което е очудващо и изглежда куриозно, но е така първите плаки по аортата се установяват някъде от 12 нагоре годишна възраст, които постепенно прогресират. Но изявите, всъщност ние може да хванем само изяви и осложнения на атеросклерозата, така че това настъпва при всички случаи при мъжете над 40 годишна възраст, 45-50 годишна възраст могат да се появят първите изяви. При жените те са пощадени, така че общото този период е 10 години нататък от мъжете. Изявата на първите прояви на атеросклероза, има предвид по-сериозни, се изявяват някъде в четвъртата, петата декада от живота. Казваме обаче, че пада възрастта на сърдечно-съдовите заболявания, включително на получаването на инфаркт. Това така ли е? И какви са статистиките към момента, с които разполагате? Да, има известно подмладяване. Особено ние се срещаме сравнително често с подмладяване на острия миокарден инфаркт. Имаме сравнително... Не мога да дам конкретни данни, но впечатлението, че има известно подмладяване на... Особено при мъжете имаме инфаркти под 30 годишна възраст, което и то реални инфаркти с налагащи спешно лечение. Обикновено в тези случаи откриваме или наследствени фактори за ранно настъпване на атеросклероза, т.е. техни роднини, родители, бащи по съребрена линия роднини, които имат също такива събития, така че това е един от основните фактори и критерии, които трябва да търсим при профилактичните прегледи, както споменахте, т.е. при наличие на наследственост е хубаво да има насочено търсене на някои от рисковите фактори, като например висок холестерол. При някои случаи има генетични аномалии с изключително високи стойности на холестерола, така че причината за подмладяването е това. При някои от мъжете използването на анаболни стероиди
които искат да станат аполоновци. Всъщност, понякога това им играе много лоша, ако мога да кажа изобщо шега, горчиво страдат после, защото има тези хормонални проблеми, промени и проблеми, които си създават, са предпоставка за ранен миокарден инфаркт. Един от сериозните рискови фактори. Останалите са същите. Става въпрос прогресивното затлъстяване на младата популация също има значение. Диабет неоткрит и нелекуван в млада възраст. Така че това подмладяване на инфаркта е всъщност израз на споменато неглижиране на рискови фактори и нетърсенето им като профилактика. Това е нещо, което може да се направи и има потенциал да помогне на доста хора. Като специалист, какво бихте посъветвал хората да правят превантивно, за да пазят сърцето? За съжаление, нещата са ясни на всички, както споменахме преди малко. На всички са ясни, но малцина тръгват по пътя на здравословния начин на живот, т.е. поддържане на нормално телесно тегло, здравословно хранене, без да е превърнато в култ, т.е. непрекъснато измерване калории и така нататък, нещо, което се отива в друга крайност. В същата тая крайност и достигането до идеята за използване на анаболи. Това е въпрос нормален здравословен начин на живот. Физическата активност трябва да е... За нея също човек, като се поразтърси, може да разбере каква е. За сърцето най-полезното нещо е ходенето. Активният спорт, особено състезателният, е рисков за сърдечно-съдови усложнения и заболявания. Така че умерения спорт до максимум 3 тренировки на седмица, говоря в по-напреднала възраст, здравословният начин на хранене и проследяване периодично на лабораторни изследвания и прегледи при личните лекари абсолютно достатъчно и аз считам, че те достатъчно добре следят своите пациенти и просто трябва да бъдат насочвани при откриване на някакъв проблем, т.е. високо артериално налягане, висока кръвна захар, висок холестерол и липиди в кръвта. Сравнително прости неща са, които биха могли да бъдат направени, но малцина тръгват по този път. По-скоро се неглижира здравословния начин на живот. Не е много труден, определено не е много труден, но се оказа непосилен за доста от нашите хора. Обикновено съветите са точно такива, особено към младите хора, да бъдат по-здравословен начин на живот. Това казвам, че има един интересен парадокс, че малко хора тръгват в тази посока. Доктор Мартинов, понеже говорим за миокардния инфаркт, първите 60 минути са най-важни след болката, след усещането на такова състояние. Успявате ли да излекувате пациенти, особено млади, с миокарден инфаркт? Могат ли напълно да възстановят живота си по-старому след това? Да. Тази методика, която навременно лечение, под лечение се разбира инфаркта, защото не го дефинирах, но инфаркта представлява остро запушване на една от артериите, на които кръвоснабдяват сърцето и загива съответната зона от сърцето, която се кръвоснабдява. Оттам идва тая силна болка и опасността за живота, защото сърцето в някои случаи може да спре. Така че навременното лечение, когато се получи гръдна болка, трябва моментално да се търси лекарска помощ и да се направи електрокардиограма. Много е просто, пак казвам, но за съжаление се оказа, че доста от хората по причините, като обсъждахме и за посланието към пациентите, има доста разнозначни представи. Те се мажат, пият обезбудяващи лекарства, мажат се с свинска, примерно и така нататък, но не търсят веднага медицинска помощ при гръдна болка. Така че това е посланието. Може да се помогне много. Много. И то, както споменах, в почти цялата страна е покрита с такива центрове, така че най-близкия се търси. Не най-
прочутия, а най-близкия. Да поговорим за ваксините. Има ли според вас по-голям риск за хората с сърдечно-съдови заболявания да се ваксинират? Ами, тук има баланс между две неща. Първо, това е в момента дебата, обществения дебат, основно в социалните мрежи, разбира се, от експерти в кавички. Риска е много по-голям за сърдечно, пациентите с сърдечно-съдови заболявания да заболеят от COVID, отколкото странични ефекти на ваксината. Това е, аз съм твърдо убеден, защото COVID предизвиква усложняване на налични сърдечно-съдови заболявания. Съчетанието на двете болести вече, както виждате от статистиката, ежедневната е фатално за доста хора с придружаващи заболявания, особено сърдечни. Отделно може да предизвика нови, не съществували до момента заболявания, както и инфаркт. Това причиняване на засягане на съдовете от вируса всъщност причинява в доста от съдовите области, които говорихме до сега, може да причини остро запушване, както инфаркт, така и инсулт, така и вече в Пирогов, в нашата шия център, вече имахме достатъчно, се нагледахме на такива случаи, които протичат по-тежко, отколкото пациенти без COVID. Така че решението за пациентите с сърдечно-съдови заболявания е при възможност, препоръчвам го, без, както никой няма задължен до момента да се вакцинира, но препоръчвам вакцинация. Аз ще се вакцинирам също. Вие бихте се вакцинирали? Да. Това беше следващия ни въпрос. Да. Аз се вакцинирам, защото искам да съм част от прогреса и съответно пък тези, които не вярват, да ме подпознатите, да ме проследят времето как ще съм. Аз не считам, че ще имам проблем. Много по-голям проблем е, както споменах, и при здраве хора, които се заразяват с COVID. Много тежко протича. Разбира се, в отделни случаи, но това е една руска рулетка, която не се знае на кой какво ще се падне. Кажете ни на финала, как изглежда Пирогов? Споменахте вече, че има доста случаи на COVID. Как са вашите колеги на първа линия? Ами, аз им свалям шапка първо, искам да кажа, на всички колеги, защото се изисква освен... Това е съвременната медицина. Съвременната и защото представата ми за медицина е точно това. Да има известна безкористност в техните действия. Споменах, че много от тях са млади. Много от тях са в други специалности, не терапевтични. Включиха се травматолози, уролози, уши, нос, гърло. Пропускам доста от специалностите, но искам да кажа, че се получи едно обединение на силите. Те се окопитиха. Вече мисля, че влязоха в релси във всички звена, които се отвориха, тъй като в Пирогов всъщност най-много легла има в Пирогов от всички болници в страната. И в момента тече един... канализира се процеса, рутинира се и все повече болни оцеляват и се излекуват. Така че надявам се с кампанията за вакцинации и евентуално поумняването на хора, които досега не поумняха, да намалят малко натиска върху всички болници, не само Пирогов. Всички болници са засегнати и имат такива звена. Така че още веднъж им пожелавам сили на колегите. Много ви благодарим за това гостуване. Благодарим на доктор Иван Мартинов за приятния и положителен, позитивен разговор. Надяваме се пак да ни гостувате. Аз благодаря. С удоволствие. Това е и краят на днешната Healthy Morning. Бъдете с нас всяка делнична сутрин, точно в 8. Пожелаваме ви хубав ден и бъдете здрави. Приятен ден.